Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars отново. То днес ще се опитам да стана 900 и... така да е, 9500 купи. Чакай, тук какво има? Тук след това. Добре, нека да започваме да играем. Не знаете, че се мъркам, защото просто... не, тук умрях. Малко ще бъги, защото съм в най-гадното помещение. И ето. Започва се. Добре, убих я. Така. Така, насам. Не. Така умрях. Ще съм убия направо. Да. Добре, сега съм с Пайпър. За малко. Яги. Да ме сложи в зоната си. Моли. Добре. За малко. Така. Тя насам. Бързо. Значи... Сега след греши ги отсъкат честничките. Чай. Ако ми позволи изобщо да ходя, защото тъп интернет направо не мога го понасям. Няма сте съм с... Погидите локо. Ще съм с Мортис. Защото ми се падна гаджет от Magic Star Drop. Yes. Не мога да се дръпна, да въртна, бе. Ако може да оцеля. Къде си? Скрил се. Бра, се ще го отсъкате, гледай с очи. Ако не ми е добре, благодаря. Хайде, кой ще бега, бе? Паланка. И умрях. Ама тъп интернет не мога. Не мога да играя с този тъп интернет. Сега съм... мама. Значи искам да играя срещу Честър. Не мога! Сега ще го убия. Стан бърз. Но да тричи. Не! Само го убия. Няма игра на този мод. Ще съм на East. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала, да лайкнете това видео и да го споделете с приятели. Така, добре. Само ако изобщо ми е хубав интернета, защото ако беше хубав, щях да се радвам много. Така, добре.
Никакъв процент не сме им взели и ние също, и те на нас също. Песито. Аз тям. Добре, 88%, минус 22. Прекрасно. А не, 12. Още не са ни взели никакъв процент. Добре. 1% минус, супер. Тук качи ли няма никакъв бък. Ох, мама! Отивай към него, беше матка. Добре, опих. Тоя. Ти бързо. Разбира се, че ще го убият. Ще трябва така. Те са живи. Минус един. Къде си, бое? Добре. Пази. Ще спечелим. Само не давай да ни чупат кутийката. Повече отколкото ние сме им щупили. Така. Та. Умри, моля ти се. Моля те, благодаря. Не. Пази. Добре. Печели. Добре. Добре. Ох. Имаме перо, добре. Хоп. Аре, що винаги не става. Ох, къде го хвърли това, можеше в сейфа да го хвърлиш. Добре, 76%. Ох! Ето тук има чек, който ще умре. Да не си посмял. Идвам от тука. Хоп. Добре. Добре, супер. Ох, къде там си го хвърлих. Сега ще изчакам това с спалне. Кой ни чрушише? Тайна майка им. Вярно. Ай, 4%. Браво, бе. Добре. Така. Плюс 9 купи. Добре. Не съм сигурен, че ще спечелим.
Добре, 8% минус. Ето, тук е шматката. И шматко полинчи. Оп! Добре. Ох, мама. Ох, ще умра. Не умирай. Ох, добре. Добре, поне натам стреля. Оп, знам, че си тука. Оп. Умри. Добре, браво. Браво, хорица. Ще паднат, мисля, че. Сега само ако скочи. Айде, мъртъв. Оп. Айде, последно. Ох, умрях. Ари, бе! Ама, ари, пазете, бе! Ама, ари, де! Пазете малко. Аз тяма не ме интересува. Айде. Умрехме. Моля те! Ще загубим. Защо? Ох, значи... Сега ще ги смачкам. Охо, как ще ги изям? Ще видим как ще ги изям. Оп, тук. Схлям се. Тук Едгара им скача и аз скачам. Само ако ме оцели, ще... Айде, чао. Опа. Опланка. Аре, убий го, бе, гърчето, бе. Айде, бе. Толкова ли е трудно? Айде, умри, животно. Айде, умри ти. Моя има хайперчардж. И скоро аз ще имам такъв. Оп. Защо си го пуснах? Оле, майко, колко съм прост. Пускаме и така. Тъй. Значи тука... О, не. Убийте го. Можеш. Браво. Отивам. Браво. Бейте тази машинка, бе! Айде, пак паднахме. Давай! Ама айде махни тази машина, бе! Давайте!
Моите! Давай, 2, 1, браво! Браво, мои! Бравос! Добре, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за канала отново, харесайте видеото и споделете с ваши приятели и довиждане.